С посещение в Кипър, представители на Средно училище Христо Ботев – Враца успешно приключиха поредните мобилности по проект на програма Еразъм Плюс. Повече за образователната визита разказва координаторът на дейностите Диляна Цветкова. Това посещение в Кипър е част от 12-месечния проект, който се казва Европейските образователни системи през 21 век. Като целта на този проект е да се запознаем с образованието в различни европейски държави, именно Финландия, където бяхме ние учителите на обучителен курс. И сега през месец ноември Кипър и по-конкретно посетихме град Пафос. Визитата обхваща периода от 12 до 17 ноември и включва 9 ученици и 2 преподаватели. Основната цел на нашето посещение беше да се запознаят учениците с културно-историческото наследство на страната и междувременно да научим нещо повече за кипърската образователна система и да се опитаме по някакъв начин да я сравним, да намерим различията, да видим къде ние сме добри и евентуално какво можем да си вземем от тях. Традициите и гостоприемството на остров Кипър впечатляват врачанските делегати. Десетокласничката Стефания е възхитена от менталитета и темперамента на хората там, както и от архитектурните особености и бита на местното население. При посещението ни в Кипър, мога да кажа, освен всички красиви забележителности, места, крайбрежието на Средиземно море, че много ме впечатли разликата в начина им на живот спрямо съответно тук в България, в града ни Враца. Поведението на хората е много различно. От историческа гледна точка много ме впечатлиха тези мозайки, на които бяхме от къщата на Диониси. Толкова дълго време, понеже те са на около 3000 години, толкова дълго време запазени, това показва едно майсторство на хората от тогава. До мен най-много ме впечатли скалата на Афродита. Там самия град Пафос е познат като родния град на Афродита. Самото място е супер красиво, има много голяма гледка към морето, както и към скалите покрай пътя, които са. И просто е нещо уникално. В Кипър имат свои обичаи, свои традиции и тяхната традиция беше да почерпят. Винаги, когато си поръчаш нещо или малко се забавят, защото при тях техният менталитет е определя това, няма да бързаш. Всичко се случва, за всичко си има време. Винаги черпят, винаги ще бъдат усмихнати, винаги ще ти слушат, винаги ще ти дадат най-хубавото, което имат. Ето това наистина ме впечатли, защото в България ние не сме някак на този принцип. Там хората бяха страшно дружелюбни, градът беше изключително чист и вниманието, което ни оказаха като група, като гости, беше невероятно. Най-много от археологическите обекти, които посетихме, ме впечатли замъка в Пафос. Той е строен през 13 век, като самият той показва не само културата, която е минала там, а и самото политическо развитие на острова, тъй като той е бил част от кръстоносни държави, по-късно от Османската империя и накрая британска колония. В заключителната част от проекта учениците ще споделят своите преживявания, наученото и новото със своите връстници, като влязат в ролята на учители за един ден.